Здравейте хора, аз съм Тони. Днес играем Warface с Това ви снайпера. They must be stopped. We must cleanse the region of all Blackwood elements. Чакам аз съм форцата. Айде. Secure the area and neutralize all Blackwood forces. Събориха Маивчо, ела ма спасиш. Чай, че хората мене няма да ме чуват тук, дай да намаля малко звука. Е така. Чакай, аз тук да намаля малко звук. Чакай. Да, да може ти да се чуваш. Така вече става звук. Да, днес играем Warface, както казах, с мой приятел на име HD Virus, за сега ще го казвам, по-нататък ще го казвам. Между другото, хора, аз съм днеска с нов снайпер, преди малко го спечелих. Да, ще преди малко спечели един нов снайпер. Не, че играта е само снайперите, просто ние искаме да сега да играем. Има медик, билдър, райфъл и снайпер. Хъпни го. Аз тук пазя. Добре. Дай това го Point изгубим. reached. All expendables restored. Събориха майфчо. Така. И така, хора, играта е мега яката. Препоръчвам ви да се изтеглите. Безплатна е от Steam, да, безплатна. Безплатна. Това е много. Просто Искаш ли после CSGO? Красива графика, каква готина. Кажете, ако искате да правя проекция на тази игра, няма да имам никакви, ама абсолютно никакви проблеми. Даже ще ми е много кеф. Брат, това спа нямам патрони. Аз все още. Ивче, дай към хеликоптера. Prepare Към for чопъра. Взял ли те хелп? Умря. Той сега ще ме респалне, като влезнете вътре. Сега ще ме респалне. Чакай. Влизай. Сега чакаме и това маймун да дойде. Аре. Сега ще ме респалне. We're moving you to the next location. Stand by for Нещо да ме assistance. респалне. Аре. О, вземи. Златна паричка използвай. Ето респалне. Ти давам късмет. Пичове, може си Ивчо сме малки ранкове, но пак все пак допреди малко Ивчо си вчера Ивчо се изтегли, а пак аз нали съм от нов акаунт и затова съм малък левел, иначе по принцип съм голям левел. It's resistant to small arms fire. Зад тебе, зад тебе, зад тебе. Дай да почваме работа. Knock down the men and destroy its power source. Аз ще умря. О, аз съм... така. Destroy the power core on the mech's head. Взима едно ертичи. Аз съм отгоре. Сега. Бързо. Вижда колко кръв пуска. Ми патрони, някой има ли патрони? Патрони. Checkpoint. Restoration
Тенк, то ми даде патрон. Цели го в човека, където го управляват. Да, Целя! да. Аз го целя в човека. Давай! Finish it. Aim for the power core on the head. Умря. Mech eliminated. Айде. Evacuation in progress. Това пара. Между другото, този снайпер е много хубав. Тони, според теб аз после да игра ли медик? Както искаш. Аре да играем после медик. После. Може. Чакай, ние сме твърде добри и няма да ни отбият. Чакай малко, Левчо. Ама ние минахме ли мисията? Да. Чакай бе, то това 6 минутен клип, ако искаш още. Time for some R&R. И още 2. Не. Хора, всъщност, мисля, че им стига на хората, а пък и не ми се занимава го обработвам с този. Да, и третия. Хора, благодаря ви, че гледахте. Благодаря Невчо, който участва в клипа. И благодаря хора, че гледахте. Абонирайте се за мен, дайте лайк на клипа. И Чао. благодаря, че гледахте и чао.